И здравейте, потребители на YouTube, аз съм Ники и сега ще снимам клип на Hexit. Както предполагам, трябва да сте играли тази игра Hexit. Който знае да прави лан свят на Hexit или на Minecraft също, да пише в коментарите, защото не съм по майсторки. Все още съм на 9 години. Така че моля ви, кажете ми, пишете в коментарите как да се го направя. Да, тук е братчето ми, ама той мълчи. И хора, това е моето, само е така да ви покажа, само е така да ви кажа само. Значи тук и си моето ниво, няма да се правя лан свят на това ниво. Тук и само го включих, само да ви кажа. Много се моля да ми кажете. Моя скайп е maxtroblox777, тъй че който иска да играем и който знае как се прави лан свят, да ми прати покана и аз ще му го приема. Това е. И надявам се да ви харесал и чао!